Фат, искаш ли да я изненадаме? Само до това не е сега. Е, защо на нея ще й хареса? О, да, много. Дай да ти помогна, ще измокриш всичко. Я извънни отново. Сигурно много ти липсва. Защо? Защо нямаш търпение да я чуеш? Ревнуваш ли? Не ме пипай. Знаеш, че сега не е момент. Ей! Станало ли е нещо? Това е станало? Нова? Това е работата. Дълга история, нали ги знаеш ти, испанци? Ще ми направя нещо за обяд. Аз съм много гладна. Какво да направим? Паста, ризотто? Риба, може ли риба?
Завърши презентацията за енергийните модели и даже я е репетирал пред... Танче, Танче, моля те, изобщо не ми се говори за работа. Вера, живота продължава. Имаш цял месец до симпозиум. Чули? Много се тревожа за тебе. Добре съм. Наистина съм добре. Как така заедно решихте да дойдете? Тони не ти ли каза? Каза само, че са му паднали снимките в Барселона. Ами по Фейсбук се разбрахме. Между другото, едва му го накарах да те изненадам. Беше, но нямаше обхват и... Ти нормален ли си, бе? Стига, бе! Нека се изтоява там. Сигурно съм станала непоносима. Не си. Иначе нямаше да сме тук. Не знам какво ми става. Вчера за малко да ми блъсне камион. Какво? Ходих до гробищата да оставят цветя и като вървях на връщане, все едно бях извън тялото си. Чудесна тема за твоя доклад. Добре си. Тогава защо плачеш? Не плача. Не работи дома, куч. Баща ти беше уникален човек. Уникален, да. Обаче на нищо не ме научи. Аз сега не знам как да се грижа за тези домати. Само това го интересуваше. Него доматите, вилата... Пръв път да ми липсва и то толкова много. Ти нали знаеш? Ти нали знаеш, че аз много те обичам? И ти благодаря, че си тук.
кой спиш? С един... С един шест оргазма, дето... Разкажи ли? Вот ли си? Айде. Вие не бяхте ли много изморени? Айде, да отпусни се малко. Нали днеска по-рано щяхме да си лягаме, не искам. Айде, веднъж. Ако ти се спи, споко лягай, ние ще опрем. Дошли сте ми на гости тук. Аз ще оправя. Леко. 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 Още ли те срам? Значи, като си напушен, много си запаля. Спиш ли? Не, а ти? Дойдеш при мен. Сигурно ли си? Да се променя обещанието. Знам, че не може така да продължаваме. Истина. Мисля, че не трябваше да идвате точно сега. Айде да не започваме пак. Аз нищо не започвам. Знаеш, че те обичам. Остави. Остави, моля те. Тихо. Кое е това? Не знам. Ще отидеш ли да провериш? Моля те. Добър вечер. Добър вечер. Познаваш ли ги? Не. Вие сте? Аз съм новия ви съсед. Аз съм Лили, много ми е приятно. Вера. Лили. Антон. С теб не се ли познаваме от някъде? Аз съм Тани. Лили, много ми е приятно. На мен. А това е Николай. Здрасти. Окей, ама защо така нахълтате по това време? Ти ли си въпросния Николай? Вижте какво, извиняйте, ма си ляга. Аз съм Вера, дъщерята на Христо. Предположих. Моите съболезнования за баща ти. Здрасти. Джипа да го няма утре. Какво викаш? Джипа да го няма утре.
Не знам. Много сте разкарали тук? А на тоя Ники, какво му играта? Не знам. Изкупил бил всичко много. Странно. Въобще не ме кефи този тип. Само той ли не те кефи? Ти откъде си познаваш с тая? Имаш жена за образи си орган. Имаш жена. Три сега не се ли сещаш? Остан сега, бе. Вие нормални ли сте? Дигате отвратителен шум. Пресигате тука по никое време, ходите голи като някакви... Някакви диваци. Добро утро. Как да не е щастлив човек на такова място? Съжалявам за снощ. Не знаех, че ще бъдете тук. Вера, чакай, имаме да си говорим с теб за доста неща. Да си говорим? Mm-hmm. Нямаме за какво да си говорим. Имаме. Не, нямаме за имаме, какво. Имаме. Нямаме за какво да си говорим. Държите се, едно сте си вкъщи, а не сте. Добре, де, казах, че съжалявам за снощ. Няма да си повтори повече, обещавам. Баща ти ми е говорил доста за теб. Така ли? Защо? Искаше да се погрижи за теб, докато е още жив и мисля, че взе най-правилното решение. Какво решение? С него си стиснахме ръцете за земята. Баща ми вече го няма. Сега отговарям аз тук. Няма спокойствие, ще ни побъркат тия. Аз стивам да тичам. Вера? Искате ли заедно? Аз мисля да направя закуска. Сега ли го реши? Да. Айде утре, не ми е до тичане сега. Добре. Thank you.
Луите излязоха, облечени. Хайде, Вера, че станаха превъзходни. О, не, не, не искам. После. После. Тони, накарай я да почне да се храни, защото от училище не е била толкова слаба. Ще ви яде, каквото си иска. Ти добре ли си? Да. Имам супер много енергия. Бях забравил колко хубаво е да се чувстваш лек. Сериозно. Ти не виждаш ли сама? Ти от кога не си спортувал? Я ми кажи за тоя, какъв му е филма? Нали ти казах, изкупи убил всички имоти наоколо? Къде знаеш? Баща ми спомена, че имал някакъв тип, който искал да купи вилата. И какво? Нищо много ясно. Странно обаче, че... Кво му е странно? Защото този тип каза, че вече бил договорил вилата с баща ми. Е, това ако е нищо. За какви пари? Кое ме странното е, хора? Ами, че когато се чух с баща ми от болницата, много беше притеснен. Супер нормално е да е бил притеснен. Сигурно е предусещал края. Не, не заради това. Беше притеснен точно заради вилата и дали аз... Все едно усети от... Не мога да ти го обясня. Разбираш ли за какво ти говоря? Се едно усетил... Айде престанете с тия пара глупости. Това не са глупости. Той тип е притеснил доста баща ми. И аз усетих тази сутрин. Има едно присъствие... Манипулативно. Обсебващо. Обсебващо. Абе, Ласи, къде е? Няма я. Е, как така? Ми изчезна. Не сме ти казвали, избяга по-скоро. Беше уникално куче, супер вярно. Тъжна история. Айде да отидем някъде този следобед. Ами да, да отидем. Айде, къде? Може да отидем на водопадите. Може да отидем до морето. Скалите. Всичко ни е на час. Айде на водопадите. Водопадите ли? Танче? Не, не. Аз предпочитам да остана тук. През това ще стане супер жега. И какво като стане супер жега? Жега. Ти пък... Какво ти става? Да не сме си променили... ролите. Thank you.
Здрасти. Как е? Лека работа. Водата е супер. Ела да е. Ама няма да ме пръскаш. Пещаваш ли? Няма бе, ела. Пещавам. Ела насам. Внимателно. Аз ще те хвана. Държиш ли? Държите. Смело. Смело. Държете. Не мога. Не мога. Айде де. Не. Не мога. Вера. Не искам. Айде де. Това психоложка си като имаш такива параноли. Ти нали си във водата? Супер е. Ако искаш да знаеш, 90% от хората няма да могат да останат сами във вилата през нощта. А ти точно и една нощ не можеш да останеш сам там. Айде престани с твоите параноли. Когато всички слънчогледи са отправили взор към слънцето, има само един единствен слънчоглед, който гледа в обратна посока. Той е различен, уникален, неповторим! Човекът е продължение на Бога. И ти не можеш да му се противопоставиш. Да, но има хора, които са избрали да бъдат богове. Но Бог е един. Просто има различни имена. Бог е в умовете на хората. Тяхната мисловна енергия го прави да бъде жив. Това звучи като богохулство. Не. Направо чиста проба е. Не. Това само доказва, че когато човек има воля и енергия, може да се възвиси над стал, да бъде свободен. Обаче пастира е един. Така ли? Верно ли? Да. А ти да не си била в планината, че да знаеш, че е едина. Ами била съм в планината. И не само там. Престани се хилиш, че пак го забравих това. И била съм в планината и не само там съм била, а ти. И била съм в планината и не само там съм била, а ти. Повтори. Била съм в планината. И не само там съм била. А ти? Браво. Как мислиш да я продадем ли? Ти решаваш. Не знам, не знам. Оле, Павло.
¿Cómo estás? Ох, сме смешен с тия цигари. Притесняваш се. Ми нормално е за пръв път, не. Не е като в киното. Напълно различен филм. Различен е, я. В киното всичко работи за тебе. Камера за звук, осветление. Ти само трябва да се отпуснеш и да бъдеш красива. Бананче? Не, точно така. Ами, не е точно така. Бързилката ли те научи? Много сега ги разбираш тия работи. Ревнуваш. Ревнуваш? Много. Казвал ли съм ти, че от 13 годишен пуша? И никога не съм си представил, че ще спра да пуша. Сега за първи път от 40 години не пуша. Не ти вярвам. От 10 дни не пуша. И какво, Кати? Кое? И да не пушиш. А. Предполагам, че като при теб и театъра. Страшно. Неочаквано. Непознато. Като при мен е театър, Кати. И тогава ти харесва да не пушиш, защото аз вече и в двете съм влюбена. Браво! Изобщо не се съмнявам. Ма знаеш какво открих? Че като че ли най-важното за мен е с кой режисьор ще работи. Всичко друго е второстепенно. Режисьорчето. Педалчето. Кой сега ревнува, бе? Кой? Vale, perfecto. Yo cojo el vuelo y te llamo cuando estoy en el aeropuerto. Perfecto, ¿sí? Vale, un abrazo grande. Vale, te entiendo. Vale. Ok. Chao, chao, chao. Triada, trigo. Знаеш, чудо се, какво ще правиш цялата тая земя? Ще я наблюдавам. Ще гледам как природата си връща обратно всичко. Ти си напълно откачен. Леките потрепвания на горните кучешки зъби в устата на Сараш и подобните в стомаха му го подсетиха, че трябва да обърне внимание на стомаха си. Несподелено. Той да не е новия Пауло Куелю. Харесва ли ти? Ти полудя май нещо. Пощо ме попита? Не, не говоря за книгата.
Здрасти. Здрасти. Няма нужда да се обличи. Моля. Годениците сигурно се забавляват някъде друга, да? Ако няма нищо друго? Баща ѝ ми каза, че Вера скоро ще се омъжва. Вярно ли? Чуди се какво ли правят сега двамата сам самички. Тая жега сред тази уникална природа. Много поетично. Вие сигурно сте и поет. Като споменахте поезията, замисляла ли сте се, че единствено сексуалната енергия сътворява? Всичко, което виждаме с очите си, е създадено само от сексуалната енергия. Сигурен съм, че и те сега са се отдали на нея. И така да е, вас това не ви засяга. Стига с това вие, нека да бъдем приятели, си говорим на ти, аз съм Николай, приятно ми. Ако това е всичко, ще ви помоля да ме оставите насаме. Добре. Вие забелязвали ли сте колко парадоксално нещо е живота? Сега ще ви споделя нещо. Преди 15-ти на години видях как същата тази съзидателна, сътворяваща сексуална енергия може да бъде опустошително разрушителна. Истории всякакви. Така е. Знаете ли кои са най-интересни? Поред мен тези с любовните триъгълници. Знаете ли защо ги наричат класически любовни истории? Може би защото всеки минава през теб. Всеки. Приятен ден. На вас. Ехо, как сте? Отива да снима, обадиха му се. Да снима ли? Какво да снима? Нищо да е. Той нали скоро ще си дойде? Да, след 3 дни ще дойде да ни вземе. Освен ако ти не искаш да отидеш с него. Аз ли? Не. Ако искаш? Искам да остана с теб. Само двете. Да, аз ще ида да си дам от Тони нещо. Той знае за нас. Той знае за нас. Тихо, бе, не викай, бе. Затвори вратата. Се махам от тук. Ти си поводяла. Къде отиваш, бе? Се махам от тук. Отни се. Къде отиваш, бе? Абе, я разкарах този джип от тука. Какво? Какво викаш? Разкарах този джип от тука. Скарай си го сам. Не си малък, нали? А, само моля те, не го оставя в дерето. Че е подарък на Лили за рождения ден, няма да е. А, Тони! Не се притеснявай за момичетата, аз ще ги веселя. Чао. Готина шапка. Ah.
Когато се прибирахме, тогава си говорихме за това. А защо чак тогава? Какво правихте на водопада? Не стига да е. Едно си начин. Такава съм. Не си такава, но... Той не ми помогна да вляза с него във водата. И? Нищо. Жалко. Време ти е вече да влезеш във водата. Аз му казах, че ще се променя и че вече искам семейство. Уау. Това кога го реши? Днес, като тича. И той? Той се изненада. Срадва се. Май се зарадва наистина. Браво. Браво. Браво на Тони, браво на вас. Вдигам тост за вас двамата. Това е страхотно. Това е чудесно. Не мога да повярвам. Извинявай, не те чул. Искам да ти призная нещо, което ме мъчи от много време. Имам връзка. Връзка, която... Връзка? Имаш връзка? Да. Влюбена ли си? Ти нали това искаш? Нали това искаш? Танче, няма да те е страх. Ехо! Извинявайте, че нахълтвам така. Какво ще кажете? Да заровим томахавките. Цветя за дамите. Аз не помня въобще да сме ги вадили томахавките. Няма нужда. Искаме да ви поканим на вечеря. Много мило, не мерси. Друг път. Настоявам. Вино. Специална селекция. Местни специалитети. Лили. Превъзходна готвачка. И най-важно. Изключителна изненада. Аз лично нямам желание, благодаря. Няма желание да чуеш каква е изненадата? А? Изненадата е... Лятно кино под звездите. И кой ще е филма? Била, едва ли сте го чували? Старичек и той като мене, но гарантирам, че ще ви хареса. Как се казва? Кой? Филма. А, носталгия. Колко е старичек? Защото ако е черно-бяло, аз няма да дойда. Не, точно ти трябва да го гледаш на всяка цена. Впрочем, всеки трябва да го гледа поне веднъж в живота си. Добре, тогава ще дойдем. Не. Разбрахме се. Не. Какво? Не се разбрахме. 7:30. Окей? Действаме. Чакаме в нашата беседа. Няма нужда да носите нищо. Вие двете красиви и прекрасни, горе в нашата беседа. Вера, често ли идваш тук? Не. Не? Много е красив. Имате уникална природа. Дано да ви е било вкусно. Да, благодаря много. Това е най-вкусната риба, която съм яла. Казах ли? Лили е превъзходна в кухнята. И не само там.
Знаете ли как на времето са лекували липсата на апетит? Не. С секс. Как с новите глупости? Глупости, ама виж коя че не е празна и коя пълна. Вечера и радо. Вечера и радо. Вечера и радо, Мари, вонка излизай. Да си та питам, ти чула ли си за мен да гълчо от радо по цяло село. Че съм бил ходил. Стар покрив. Коя е тайната към мъжкото сърце? Сигурно стомаха. Извинявай много за въпроса. Ти не беше ли омъжена за този режисьор? Не знаеш името на титана на българското игрално кино Андрей Андонов? Стига да е. Знаете ли, че в Бразилия повечето артисти, актьори, музиканти, художници, певци са вегетарианци? Но знаете ли кое е по-интересното? Че повечето от тях са педераси и лесбийки. Вера, ти да не си артистка? Въобще не му се връзва и с майка си така шегува. Ами... Може ли? Виждам, че няма да ядеш. Благодаря. 20 години ме мислиха за педал. Заради вегетарианство. Не е лесно да си вегетарианец в този свят от хищници, нали? Сигур, късно стана да... да тръгнем. Или щяхме да гледаме филм? Особено Титания. Аз съм го гледал вече този филм. Аз също и бих предпочела да... Тогава да си допием виното. Ми да, на мен не ми се спи. Нямам нищо за четене, тъй че... Дайте да го видим тоя пуст филм. Тоя филм няма да ти хареса, той просто не е от твоите. Мислиш ли? Да, мисля. Аз мисля, че носталгия е точно от нейните филми. И знаеш ли защо? Защото разказва за носталгията към изгубената човешка душа, за носталгията към изгубената връзка между човека и космоса. Този филм е велик, гениален. Тръгваш ли? Да вдигнем тост за единствения и неповторим Андрей Тарковски. Лека вечер. Лека. Здраве. Можеш ли? Мога да. Там по-добре можеш ли? Мога да напаля огъня. Мисля, че от огъня ще стане един огромен пожар. Thank you.
стискам палци на премиерата. Сигурен съм, че ще ги разбиеш. Знаеш ли, понякога си мисля, че не заслужавам нищо от това, което прави за мен. Ли знаеш, че за мен всичко е само забавление. И какво? Намери си скривалище. Когато пожелаеш, си добре дошла. Стига, разбира се, да ти пусне режисьорчето. Много ще ми липсваш. А режисьорчето не го мисли. Като иска да се ляга до мене, ще ме търпи. Чао. Чао. Добро утро. Знаеш ли какво? Не си вече на 13. Моля? Видяхте? Какво видя, бе, Верче? Знаеш какво се чудя? Чудя се как ми те е срам. Същите глупости. Да ме е срам. От какво? Изобщо помниш ли какво ми каза вчера? Какво си говорихме? Свърча тук малко работа. Извинявай за снощ. Бях сериозно несериозен. Добре ли? Исках. Исках да поговорим за земята. Нямам какво да ти кажа. Не бързай да решаваш. Помисли. Нямам за какво да мисля.
Не се ли страхуваш, че може да вземеш грешно решение? Грешното решение ще е, ако я продам. Преди много години живях в Бразилия, на едно прекрасно място. За жена ми бяхме създали там същинския рай. Къща на брега на океана, джунглата, тя, аз, децата, абсолютната хармония. До деня, в който избяга с най-добрия ми приятел. Толкова намразих, че намразих и всичко, което сме създали заедно. Сега този рай е погълнат от джунглата. Тъжни истории. Банална история. Не разбирам какво е общото с мен. Общото с теб е, че баналните истории се повтарят. Не искам да видя това прекрасно място, обезлюдено и върнато на планината. Продай ми земята. Опитай се да започнеш нов живот. С нови хора. Парите, които ще ти платя, ще ти стигнат за няколко години. Вера. Вера. Чакай.
Чакай! Вера! Оставете ме! Спокойно, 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 спокойно! Оставете ме! Спокойно! Става опасно. Трябва да я намерим. И да я върнем тук. Може да стане някой беля. Не ме интересува. Всички пъти ще водят до тук. Надявах се Таня да е тук. Няма да можем да се приберем по свет. Майка постара. Вера! Стъмбо се, няма да стигнеш. Вера, спри се!
се върнал. Ела седни тук. Не се притеснявай, тук сме насигурни. Сигурно. Точно с тебе. И сигурно. Ти за тези три дни успя да ми разбиеш всички. Земята. Земята е никой. Нито моя, нито на баща ти, нито твоя. Никой не може да я притежава. Ако говориш за себе си, никой и нищо не могат да те направят щастлива. Никой нищо не могат да те направят нещастни. Това е много лесно на думи. Да. На думи е много лесно. Я се виж. Бягаш от хората като някакъв вълк. Тук на огъня. Тук на огъня е сигурно. Чудемо ли?